време за победа! С моторите принципно ми върви, така че... Let's do this! Да. Боли, бе, вече няма как да не кажа игнор. Само аз съм безкачен. Монстър, не, съжалявам. Ох, тос ми падна върху главата. Мерси, бро, глав за теб. Опа, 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 чуе, по-полека така, леко. Колко бита искаш? О, постана, бе! Здравянаш, Рокстар! Брат, мерси! Не искам битове, не искам битове, последен съм! На място си? За да му прочета това яре, осми. Никой не ти е виновен. Оооо! Чак ми стана тъпо, че го прочетох. Газ, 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 газ. Четвърто място. Ти си добре. Избирам този път. Какво ме спря, бе? Оф! Пак ли ще ме спри, бе? Фак. Айде, бе, айде, ушим. Опа! Абе, теб спираше ли се? Това спираше ли те? А? Това спираше ли те нещо? Да, бе. Някакъв глупост. О, аз съм втори, бе, човек. Браво, браво. Втори съм, Какво? Избрах грешния път, това има капани. Да, бе. Да. Майка му. А седмо място съм. Не минавай през десния скок, не минавай през десния скок. Ами да, аз минах през левия. Да бе, да. Стига бе. На второ място, на седма позиция. Гати. Да, то тук спира, едното спира, едното ускорява. Кое спира, което не спира? От лявото, от лявото, давай. Не бе! Мина ли ме? Не. Човек, ай кажи ми, кое спира? Ами, аз ти казах. Не бе! Мене ме спря 1000 пъти! Довиждане! Оф, тюфлек мръсен! Газ, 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 газ. Чай се, откъде? Кажи ми! Кажи ми дали те спира! Спира. Абе, кой ще лъжиш, бе? Добре, бе! Така ме путнах тебе! Мини от лявото, мини от лявото! Няма, ще мина през средното. Уау, завръщам се, бичове! Да, айде! Трети съм! Аз го прелетях половината! Такова до сега не сме играли с кипани. Да, това е мега яко. Мега яко, ама аз съм на 6-та позиция. Браво, браво на тебе. Опа, опа. Аре бе, той е пясък. О, първи съм! О, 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 ес, ес! За първо място, брат! Сега заради теб ще се върша първи. Добре, то всички явно сме избрали тези колички. Това все едно караш картинги, човек. Докато си, докато си назад на лете хваща, това не те спира! Еба си трика открих, да! Мен не ме спря! Еми, значи това е рецептата. Аз съм на последно място. Аз съм трети. Осми съм, седми съм. Шести съм, пети съм, Как ми взимат от буста, бе? Майни. Охо, този какво прави, бе? Трябва да падна в дупката ли, бе? Това дупка, бе. Ау! Ох, добре оцелях. Четвърто място. Газ, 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 газ. Кое място си ти? First place. Окей. Вече не съм първи. Вече да вълнче първи. Аз изервих в тъпия тунел, човек. Браво. Пети са. Шест. Леле, какви са тия бабунки тука, бе? Легнали полицай.
Добре, не се взрих, са. Ужас, ужас. Let's go to America! Fuck Americano! Това е иначе доста готина писта. Опа. Добре, бе, този как ще се преобърне, бе? Охо, тука даже лупинг. Чакай, че аз тука леко се фелнах. Ей, добре, тук са още един. Ох, това беше на косъм. Много голям косъм до фейла. Четвърто място. Браво, бе, много си назад. Ти на кое си, бе? Второ. Има време, чакай, не. Няма, аз за малко, за малко щях да фейла много брутално. Аз видях май на кое щеше да фейлиш. Трети съм. Не. О, тука на косъм. Дай! Не ме пипай, брат. Това е много яко състезание, което се надявам. О, невероятно приземяване! Добре, трети съм. Газ, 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 добре. Още съвсем малко чекпоинчета! Четири! О! Надушу мя! Миризивката! Аз съм на трета позиция. Надушу миризивката! Не! Стиле! Айде, бе, разпламай се, бе! Не! Аз съм. Фелнах много жесток. Аз тука леко читнах! Минах от другата страна! Ха-ха! Чойтър! Е, така да бях го направил първия път. Е, шести съм човек. Аз два пъти се взривих там. А, фак! Фак. Тука фейл. Не! Чакай, ма! Първото място е мое! Плиз! Плиз, не ми го взимай! Стой! Четвърти ли съм? Не знам кой съм. Не! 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 Втори съм! Фак! Аааа! Тука много тъпо фейлнах!